Možeš, ostaj malko. Dišaj, dišaj dalboko. Tuka se, dišaj, dišaj. Нямаш извинение да отсъстваш. Вече има LactaCare Stop. LactaCare Stop бързо атакува причинителите на диария, създава защитна бариера и възстановява естествения чревен баланс. LactaCare Stop – бърза помощ при диария, още с първия прием. Може да се приема директно в устата или разтворен във вода.